Здравейте с новините в неделя. Здравейте. Бус се вряза в Прайда в Берлин късно снощи. Резултатът е една жертва, 3 души в критично състояние и общо 29 ранени. Властите издирват нападателя. Вътрешният министър определи престъплението като ислямистки терористичен акт. До този момент няма данни за пострадали българи при атаката. Какво още се знае за нападението сега от нашите репортери? Започваме с кореспондента ни в Германия Натали Пашева. Натали, слушаме те. Здравейте, все още се издирва предполагаеми извършител. Ако има вече няма никой от пострадалите, не е с опасност за живота. А иначе 21-годишният Абдул Балут и преди имал планове за атентат. По информация на Билд е бил известен на органите на реда за нанасяне на тежка телесна повреда и грабеж с изнудване. Бил освободен от ареста в края на май. Миналата година е опитал да достигне до Сирия, за да се присъедини към редиците на Ислямска държава, но ливанските власти са го върнали към Берлин, тъй като е германски гражданин. Властите предупреждават, ако някой види Абдул Балут, да не го доближава, защото той е опасен и вероятно е въоръжен. Ето какво се случи с нощи и днес. В 10 часа вечерта смехът и при повдигнатото настроение отстъпват място на викове и ужас. Бял микробус се врязва в тълпа от хора. След това се блъска в дърво. Извършителят бяга. След това той е нападнал други случайни минувачи с хладно оръжие, вероятно мачете, като им е причинил тежки наранявания. По информация на Тагес Шпигел, след ударът се отворила не само въздушната възглавница на шофьора, но и тази на пасажерското място до него, което засилва съмненията, че имало втори човек в колата, каквито медийни публикации се появиха. По-късно в медийното пространство се появи информация, че през нощта е бил задържан за подозрян съучастник, ирански гражданин. Всичко това все още не е потвърдено официално от полицията и властите. За заподозрени обаче излизат все повече подробности. Става въпрос за заподозрян, който има история на извършване на множество престъпления, на радикализация и на свързаност с исламските среди. Заподозреният е германски гражданин. Той е от ливански произход. Роден е тук. В момента в Берлин се провежда траурно шествие в памет на загиналата жена. По-рано и множество хора се събраха пред Бранденбургската врата в знак на солидарност. Не позволявайте да бъдем сплашени. Тези действия имат само една цел – да унищожат обществото ни. Искат да отнемат най-важното, което имаме – нашата отвореност и свобода. За новините на Нова, Натали Пашева. Знаете, в Германия са особено чувствителни към атаките с автомобили по време на празници или други масови събития. Откакто преди 10 години терорист от Ислямска държава прегази с камион Коледния базар в Берлин, това стана типичен метод на действие. Снощната атака е петата само за двете последни години. Не винаги това са радикални ислямисти. През 2024 саудитски лекар атакува с кола Коледния базар в Магдебург. Тогава той уби 6 и рани 300. И до днес мотивите му остават мистерия, защото той всъщност беше антиислямски активист. На 13 февруари 2025 година 24-годишен афганистанец караше автомобила, който се вряза в митинг на профсъюзите в Мюнхен. Тогава имаше десетки пострадали. Същият беше профилът на извършителя от Манхайм през пролетта на 2025 година, но и той избра нападение с автомобил. Последното нападение преди снощи беше през май тази година в Лайпциг. Тази атака беше дело на психично болен германец.